И здравейте на всички, аз съм Данил 13 и това е първият епизод на Хед баскетбол, който излезе, мисля, че скоро излезе. И това е също като Хед Сокер, обаче с баскетбол и мисля, че това ще е толкова по-яка игра от Хед Сокер. Нека да почваме. Аркейд има толкова много яки неща. Майко мила. Сам да видя. Добре. Нека плей. Нека да почнем. Плей. Ето, това е толкова много това е толкова яка игра. Спокойно, играл съм Хеча знам как се играе. Пресем. Обаче ми се лаги малко. А не, просто така съм си. Не. Няма вкараш кош. Аз ще вкарам. И първият ми... Майка ти. Първият ми кош, дами и господа, в тази игра. Е. О, така ли ще правим, добре. Сега искам и аз. Не! Отка. Ей, хора, 5 на 2 сме, хора. Сега аз го водя. Ето ме, равни сме. Тази игра е толкова яка. Не, без флеймшот. Ей! Курва. Ха-ха, на ти го. Заповядай. Путай на високо. Не! Не! 8 на 11 хора. Това ти ме бие? Ей, стига бе! Ability Power. 3 точки. Ако ме бие сега, няма да си го простя, хора. Оле, не може да ме бие. Той ме би. Next. Нека ще направим още една хора. Той път ще го бия. Jump ball. Player. Аре. Дали? Ей, 3 точки, защото вкарах в центъра. О, е. Yes. Не. Вкарахме го, този път говорим 9 на 3 хора. Ха-ха. 12 на 3 хора. Не. От моя кош. Вкарвам и от цел. О, той вече няма такова. Страхотно. Не. Ах, че проклетнико. Защо ме залага? Вече го бие. Аз казах малко близки.
И последен гол е... Стига е. Това не се бори. Победих. Не. Следващия. Който сигурно ще е по-труден. Един срещу нинджа хора. Какво е това, не беше честно, че си младец? Ха. Аз сега си имам специален ход. Ще докинеш шат, ясно. Сега сме равни. Сега сме равни. Ще го бия. Ще го бия. Не. Дай да бушки. Така ли? Така ли да правиш? Ха-ха. Не. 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 Ечи. Стига де! Изобщо някога ще го вкарам ли и аз? Сега. Не! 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 Ще го убия! И само е този. Сега ще го убия. Бог от Марсен. Клиншот. Не виж клиншот, стига де. Карай му! Карахме му хора. Ние сме готини, мотини, хватини. О-о. Вкарах му. 8 на 11. Не. Нека, трябва да има би.
Умри! Не! Какво? Това не беше честно на ти! Епа, путката майна на теба! Да бе! И така хора, надявам се ви ви харесало, ще видим следващия път. И... Аз нямам шанс да го бия, така че довиждане! Довиждане хора!